Искам да ви представя нашия следващ видеогост. Това е режисьор и директор на малък градски театър зад канала, Полина Харалампиева, с която ще си говорим дали дар или проклятие чувствителността, има ли самочувствие българина, трябва ли му самочувствие и дали хората, които ходят на театър и се докосват ежедневно или по-често до изкуството, са някак по-различни от останалите. Полина Харалампиева. Заварваме ви на първата репетиция буквално за ново представление. Кажете ни за актьорите, които ще участват в него, как протичат репетициите. Това е първата репетиция на пиесата «Неделя вечер» на Захари Карабашлев. Актьорите, които ще играят в спектакъла, са Анастасия Лютова, Иван Юруков, Василена Атанасова и Мартина, която е студентка от ВИТИС. В края на тази учебна година вече ще бъде част от екипа на Малък градски театър зад канала. Участват също Стоян Младенов, Александър Карасански и Атанас Чопов. Какво се случва обикновено в неделя вечер в едно семейство? За какво се разказва в този спектакъл? Можете ли да ни издадете? В този спектакъл се случва нещо, което в неделя вечер не бива да се случва. Някому е изневерил, друг е съсипал живота на една жена. Започваш да изпускаш посулата на живота на децата си. Една съвременна история, която започва с удар в неделя вечер и след това се развива по най-разнообразни начини, от смях до плач. Кои представления могат да се гледат сега в Малък градски театър? Съвсем наскоро излезе Есен на градина на Лилиан Хелман, постановка на Юри Дачев. Една нова пиеса, която е много любопитна, елегантна. Разбира се, всички останали постановки, като Зорба, като Пианите, като Хайде да се трепаме. Това са все пиеси, които постановчици, освен аз, са Явор Гърдев, Теди Москов, предстои веднага след мене да започне Крис Шарков. Имаме едно ново представление на Джъмпи, което е Стоян Радър, постановка на Стоян Радър, което също с много голям успех върви, тъй като е историята на тинейджери и родители. Заглавия, които си струва да видите. Хората, които ходят на театър, слушат хубава музика, на опера, харесват изкуството, по-щастливи ли са? Аз наистина не знам какво правят другите. Ако се лишават, ако сами се лишават от удоволствието да влезеш в една друга история, в едно изкуство, да общуваш с талантливи хора, да слушаш прекрасна музика, да гледаш чудесни текстове, изиграни от прекрасни актьори. Това е начинът да направиш живота си по-богат, направиш живота си по-интересен. Много се учудвам на хора, които не знаят какво да направят живота си, казвам, не е скучно. Миг като ви е скучно, отивате, купувате си билет за нещо. Ако ви хареса, вие сте възторжен, ако не ви хареса, вие сте възмутен. Всички случаи изпитвате някакви чувства. Човек трябва да чувства, за да се чувства жив. Дар или проклятие човек да е чувствителен, да е така по-осезаемо да възприема всичко, което се случва около него. Това е голям дар. И щастието, и нещастните моменти, и нещата, които ни вълнуват, общо взето ни дават възможност да усещаме, че имаме у себе си душа, вечната си душа. Вълнението е изключително важно в човешкия живот. Иначе един живот, който много лесно го затваряш между четири простички неща, като ядене, пиене и спане. Българинът така, има ли нужда от повече самочувствие в този така яростен свят, ако мога да кажа? Аз считам, че това, което най-много ни липсва, е самочувствие. Като нация. Защото ние по-отделно може би намираме своя начин да имаме някакво самочувствие и да се чувстваме, примерно, да речем, комфортно от нещо или хората, които ни обичат, ни карат да се чувстваме добре. Но като нация ние нямаме самочувствие и това би трябвало да бъде първата причина. Изкуството и хората на изкуството могат да дадат самочувствие на нацията в много голяма степен, защото когато разбереш кой си, какъв си, а това е един от начините да разбереш какъв е човек, какви са неговите стремежи, мъки и радости, е изкуството. Изкуството ни дава възможност да се опознаем. С това се различаваме от целия останал животински свят.
Прекрасно е, Бина. Прекрасно е, поздравяваме наистина. Аз съм имал удоволствието да работя с нея в, в операта, не знам дали искам да кажа. Правихме Дон Жуан в, да, в Софийска опера и тя беше режисьор. И беше изключително приятно. Даже каже, трябва да и един Дон Жуан Молиер да направя с теб. Викам, чакай, да, всяка жаба си знае Гигьола. По-добре Дон Жуан Моцарт да пее. Аз пък много се радвам, че Бина Харалампиева. Аз имах удоволствието да работя много с нея, но така все още, даже съвсем скоро в, в събота изиграхме, когато гръм удари, как ехото заглъхва в театъра под нейната режисура. И аз съм много щастлив, че Бина е в перфектна форма. И започва нов проект, просто респект Бина. И много хубаво всичките тия неща ги навърза. Ставаше въпрос за самочувствието, самочувствието на българина, което може да му дадат хората на изкуството. И оттам нататък пък усещането, говореше за това дали чувствителността е дар или проклятие. Когато имаш, според мен и двете до известна степен, и дар и проклятие ги носим в себе си, но пък ти, ако нямаш тази чувствителност и нямаш необходимост от това изкуство, факт, ти не можеш да го усетиш по някакъв начин. Ти отиваш на театър просто, защото да отидеш някъде. Другото, да, което е много важно, наистина хората, които ходят на театър и на опера, въобще, които се наслаждават на изкуството, наистина са по-щастливи. Така че ако не сте били на театър, на опера, на балет... И само да кажа нещо за Бина. Браво, че поддържа такова ниво на репертуара в театъра Зад канала, защото, за съжаление, в някои столични театри нивото пада. Това е мое мнение. Да. След малко ще си говорим, мъжете или жените лъжат повече, даре ти всяка вечер почти лъжеш. Така е, ама на мен ми плащат, за да го правя. Всяка вечер, да, пък му изплащат. Добре, както и да е, това е едната тема. Обещах ви да отскочим до Приморско. Здравко ни очаква. Там ще го включим с много интересна новина. Има къде да спиш, имам апартамент. Там искаш да заминем веднага. Апартаментът ми в Приморско. Няма да спрем. Има и хотели. Не, не е опряло до своя апартамент. Да реклама, защото ще го пребия в ефир.